Дойдохме да видим и ние апартаменти са. Ууу, гардероба ме грабна. Ту-ту-ру-ту-ру. Време си. И да, сега една фотографка ни снима. Благодарим. Добре дошли в обновената версия на апартмент тур. Ани, я кажи здрасти. Мамо, мамо, здрасти. Здравейте, приятели. Здравейте. Днес ще ви вземем в видеото мисия нов дом. Както виждате, вече сме в съвсем различен апартамент. Иска да слезем. Ще бъде последният ни апартамент под наем. Така ли? Беби! Това ще бъде последният ни апартамент под наем. Ще си купим място и ние ще си построим къщата. Но и това ще ви снимам по-натам в влогове. А сега да говорим за момента какво се случва. Преместихме се. Почти изцяло имаме още багаж да нареждаме. Накрая на видеото ще ви покажа как изглежда в момента апартамента, като сме се нанесли с нашите вещи. Като цяло на нас много ни харесва тук. Ево, какво мислиш? Доста е голям и хубав. Доста е голям. Анди няма какво, просто Анди много му харесва. Той е много щастлив тук. Като цяло на абсолютно всички ни супер много ни харесва тук. Наистина е много голям апартамент, много просторен. Прекрасен е, с голямо удобство има, функции за удобство и така нататък. Не сами функции да цъкнете удобство и да ви е удобно, но има функции, които ви предоставят удобство, така да го кажем. И сами ще го видите целия. Ставям ви да гледате. Не знам колко ме виждате, но 9 часа сутринта е и аз отидох да изхвърля в буклука някои неща. И сега се качвам отново нагоре. Та днеска е неделя, 20 ноември. И днес ще се подпише договора и ще вземем ключа. Аз не съм виждала апартамента на живо и нямам никакво търпение да го видя и да почнем да го правим. Там времето е невероятно, въпреки че е мрачно. Ту мама и Емчо слагат чували колата. Кочина, нищо. Това е тук една кутия, в която събираме играчки на Анди. Сега събираме играчките на Анди. Мама и Емо са в гаража. Оттам събират неща, които ще се ползват и които няма да се ползват. Анди по-скоро изважда всичко, което аз съм събрала, но какво да се прави? Да, 12 часа е. Днеска, нали, ще ходим да преместваме нещата. Предполагаме до 1-2 дни всичко ще сме преместили и ще си отидем там и там ще си оправяме. Всички ненужни неща, които изобщо не се ползват, ги махаме. Подарих огромна част от дрехите си, които почти не съм обличала или съм обличала веднъж два пъти и нещо не са ми били по моя вкус. Не знам, дори не знам за какво съм си ги купила, като накрая не ги носа, но няма проблем. Аз обичам да си купувам неща, които не ползвам и после да ги подарявам. Скоро трябва да дойде и ще отида да подпишат договора и да вземат ключа и ще почнем да носим нещата там. Обаче по това време Анди ще спи, най-вероятно аз трябва да съм тука с него. Те ще го правят, не знам. Макаронките се върят. Ще направя целия пакет, за да има за всички. Междувременно, приятели, с Анди събираме чашки и чиниеки. Той само иска да ги хвърля, но не му се дава. Приятели, ето това се получи. Има от Анди кремвирчетата, лютеница, крема, сирене, моцарела и кисели краставички. Това е. Това ще е бързия, мързелив обяд на Анди. И на Анди е изпразнено от дрехите. Остава тези да ги събера. Но иначе ето няма дрехи, няма дрехи. Ето тук са му всички дрехи и честно, не всички, има още някой да събера. Но честно казано, добре, че сега нали, основно е с грейки и якета и никой няма да види, че са намачкани, защото така сигурно ще се намачкат. Е доста разстроен. Стаята е пълна бомба, там трябва да събера чефите от тук. Тук трябва да... Тези дрехи там трябва да ги сложа тук. Трябва да допълна там с играчките.
Да, беше доста трудно събирането на багаж с Санди, тъй като виждате, ето се идва, взима телефона, той да влогва, много е сладък. Тази играч, която сега събирам, я събрах 100 пъти и той 100 пъти я отвори и сипа частите. Приятели, аз гледам в огледалото какво снимам. Мама ни взе с Сандичка, който е отзад, и дойдохме да видим и ние апартамента, сега ще ви го покажем и на вас. И събрахме доста багаж с него. И така, айде, слизаме. Ще ви кача после горе. Така, приятели, ето тук, това е малка част от нещата, които са донесли сега. Приятели, моля, снима, ние носим. Да. Анди чака. Така, Мони професия влогър. Пока. Не. Ето тук са другите неща. Добре. Давайте ви, после ние с Анди ще качим. Вече много се вълнувам, нямам търпение да влезна и заедно да видим за първи път как изглежда мисия на дом. Ето ви Андичката. Той, той отдолу е по домашни дрехи, с домашни, вижте, под грейката е с домашни дрехи, с домашни тези кецки, такива маратонки. И дори сега ще ви покажа какво съм помъкнала. Помъкнала съм една топка тук и шишето му с вода и други работи, мои джапанки, защото господина не искаше да се раздели с топката си. Сансьора е супер бърз. За 10 секунди имам чувство, че ще стигнем, обаче наистина малко трафи е малко страшничък, да ви кажа, но... И така, приятели, заповядайте. Това е гардероб, приятели. Не знам, че тук се събуваме нататък. Добре, тук се събуваме. Приятели, влезнахме. Първо започвам от кухнята. Добре, айде първо от Анди. Ето го Анди, който вече съм го съблякла. Това, тази масичка ще оправим. Ще ви снимам как ще оправим. Тук диваните. Те са много мекички, много потъваш като седнеш. Аз вече седнах. Анди е много щастлив. Има много шкафове. Маса. Много е голямо. Не знам дали може да добиете представа, обаче ето вижте ми ръчичката, вижте. Много е голямо, много по-голямо отколкото преди. Предишния ни апартамент. Тук има някаква тераса, която сега не мога да видя. Така. Така. Тук е кухнята. Ах, аз не съм виждала нищо, приятели. Това е... Аха, това е като душче. Добре, интересно. Кухнята е доста големичка. Много е хубаво. Това ще си сложим нашата микроволнова. Много е хубаво. Фурната е тук. Чакайте, аз много... Ох, много харесвам да разглеждам. Много е хубаво. Тук има още една затворена тераса. Мисля, че мама беше казала, че... Да, тук е затворена тераса. Уха, доста е дълга тази затворена тераса. Има шкаф тук, шкаф тук. Тук ще сложим и килим на Анди. И също ще му сложим шкафчето с играчките. Много е голямо, много е дълга. Толкова съм развълнувана, че не мога да говоря, съжалявам. Ето тук, деди прави обиколка на Анди, аз на вас. Чакайте да затворим. Тате, много е дълга тази тераса. Много е и голяма е кухнята, има място за всеки. Приятели, отново не знам дали може да придобиете представа едва ли то на камера. Аз не бях придобила, обаче, вижте, много е голямо. Оттам, тате, отиваш, къде отиваш? В другата стая ли? Баня. От тук, приятели, отивате. Аха, пак идваш в... Аха, ние бяхме ето там, по-отказах. И след... Ууу, гардероба ме грабна! Така, гардероба е страхотен. Огромен е. Ние... Просто аз имам супер много дрехи, има място за закачалки, за всичко. Това е страхотно. Страхотно, приятели. Погледнете тук, само... Погледнете тук само да си държиш нещата. Уникално. Супер. Да има място.
и че може на всяка да си ходи. Това са дрехи, които аз ще почна да обрам. Ани е много щастлив. Тук има шкафчета. Някаква... А, това е лампа. А, много хубаво. И още един скрин. Тати, тук има много място, то не е нужда за отделно за Анди шкафче. То тук е огромно. И любимото помещение на тате. Добре, изчакайте само сега да видим. Оп, ето тук е. Тук е туалетна или баня по-скоро. Добре, тук е банята с туалетна, нали? И ето ме. Много е хубава. Така, чистичка е, много е чистичко. Та, то наистина е много чистичко. И това е любимото помещение на тате. Тук има много рафчета, много неща. Тата ще подреди буркани, продукти и всякакви много храни. Да. Да. Ето още едно огледало. Виж какво има тук, дядо. Това е толкова впечатлен. И тук сигурно е туалетната. Да, чакайте. Добре, ето тук. Тук е. Тук Моника ще се гримира. Тук е туалетната. Мамо, виж, това е буквално същото като нашето. Да? Пералня, мама, ще сложим още една пералня, защото ние така или че много перем, защото сме много хора. И да, и тук има още шкафчета, в които няма нищо. Има някакви препарати за чистене. И мисля, че това беше обиколката. Нали? Тук ще станат страхотни видеа, приятели. Вече съм го измислила. Ей, приятели, с Анди се залавяме за работа. Леко-леко да оправяме това. Чакай, не тук. Тук имам един парцал. Ще забърша първо всичко. Защото не е мръсно, обаче може би има леко прах. И ще го забърша и започваме да потреждаме. Приятели, добро утро. Днес е следващия ден. И ние станахме преди около един час с Андичката. Ето го малкият му шмурок. Сега мама чакаме тя очи да докара колата, защото вали и да бъде по-близко тук до блока. И обличам Анди с грейката и тръгваме. Ще минем набързо през Лидъл да напазаруваме някакви дребни работи, като хляб и такива работи. А колкото да има нещо за ядене там. И след това ще отиваме директно там, а с Анди и Емо ще си останем там. И ще оправяме. Приятели, много обичам Лидъл. Този Лидъл, отдавна не сме идвали в този Лидъл и ни е малко странна подредбата и се бавим да намерим нещата. Дохме в апартамента. Анди яде круасан с бати Емо, сега ще си играят. И аз продължавам да оправим тук. Вчера не можах да ви снимам, тъй като нямах никаква батерия, но сега ще ви покажа докъде съм стигнала. Реално нищо не направих, защото каквото сгъвах, Анди идваше, разгъваше го и беше просто мазало, но да. Ето ме мен и ето едната част от гардероба, те са три части, тук, тук и тук. Наистина огромен гардероб, страхотно. И да, тук съм сгъднала част от дънки, тук ще са блузките, тук ще са по-дебелите блузи, худите пуловери. Чорапи за маратонки, дълги чорапи, натам ще сложа бельо. Тук са ми домашните худита, клинове тук ще сложа. Като цяло тук ще е по-зимно-есената секция. Тук ще е лятната с рокли и такива работи. Тук ще са якенца някакви, такива други, някакви панталончета, не знам, ще измисля и най-вероятно може и чаршафи такива работи. Между другото гардероба ми отне около 2-3 дни да го оправя с Анди. Приятели, започвам да оправям дрехите на Анди. Приятели, здравейте! Днеска вече е друг ден, отново снимам с задната камера. Тъй като телефона ми е на кълъвката, телефона ми е с кълъвката и той като чанчичка, все едно. Няма нужда да ви обяснявам, но с тата сме дошли до метро. Забравила съм да ви кажа преди това, но с Емо бяхме поканени на премиерата на филм и тук сме там.
Приятели, пристигнахме, аз не ви снимах, но ето така съм облечена. Емчо дойде с мене за разнообразие, вече навсякъде ще го взимам. И да, сега една фотографка ни снима, благодарим. Нямаме търпение да гледаме филма и сигурни сме, че ще е много хубав. Да. Има много хора между другото. И тук вече се снимахме. Не знам колко хубави станаха снимките, защото Емо не е много добър фотограф. Но да, надяваме се всичко да е 6. Добре дошли в обновената версия на апартмент тур. Да, вече сме се понанесли хубаво и започваме. Бебе. Бебе. С дрехите. Тук са на Анди някои работи. Шапки на всички ни. А тук. Тук нещата са си на закачалки. Нищо интересно. На Анди грейката, на емочантичката, това яки ще го подарим. Тук са ни обувките, тук са ни джапанките. Както виждате, само аз, Анди и Емо сме си вкъщи. Мама и тата ги няма. Тук си държим ключовете. Вътре са обувки, които носим толкова често. Ключовете, а ето тук. Аз си държа чантичките, защото и без това няма много и да. Тук имаме още едно огледалце. И тук е туалетната, където в момента я ползваме за склад. Гарне на Анди, сешоар, тук са моите гримове, тук се оправям, прах за пране, пералнията, туалетна, дрехи за пране. И тук има чувал, в който още е трябва неща да се перат има. И като цяло това е. Анди, заповядай. Така. Ето тук са едни шкафове. Държиме някои неща. Тук, например, са кутии с снимки, неща такива, канцеларски материали. Тук други неща, учебниците не е имало. Долу са моите учебници. Като цяло, общо взето, не е много важни работи. Тук горе документи, зарядно за другия лаптоп. И така, това е една страхотна лампа, която много ми се връзва така коледно и заради това съм ви включила да я видите. Тази страна също има шкафове, картина за Андичка, там са моите бижута, тук имаме едни лампички, лекарства, някои по-ценни бижута и като цяло всякакви неща. В този шкаф, например, има всичко. Кружки, нокторезачки, кремчета, всякакви неща, които не се използват толкова много, но ги има. Мисля, че всеки дом има такъв шкаф. Тук са диваните, Андичката, който пие вода, Анди се роди тук. Там простора, който в принцип ще е на затворения балкон, но сега понеже е студено, не съхнат навън, разбира се. И заради това са тук. Емчо, отчаян. Моя ринг. Там също има между другото още лампички, дивана, масата. Тук е трапезната маса. Анди си е сложил кучето тук да яде вместо него. Да. Тук трябва да има, ще купим голям телевизор, само че все още не сме го купили и заради това стои просто така. И тези кабеляци също, но трябва да купим и ще се оправи всичко. Между другото, да, килимчето на Анди, още едно килимче на Анди. Тук са му играчките, по-скоро част от играчките. Тук, вие знаете, тук има друг балкон. И отиваме към кухнята, като тук има затворен балкон. Цяло в момента е като склад. Но да, кухнята е... Всичко всъщност и хола и кухнята са големи. Ерфраера ни е тук, мивката. Тук си държим води и други работи. Прибори. Други неща. Удобства на Анди купичките за ядене.
Тук има чаши, хладилник, като ние ще си донесем и нашия още един хладилник, тъй като ние сме много хора и ни трябва доста място за храна. Виждате, почти всъщност няма толкова много храна, но този вече е запълнен. Затова сега нямаме възможност и да пазаруваме много, докато не си донесем другия хладилник. Микроволновата ни. Тук са котлоните. Още шкафове. Така цяло с нормални неща за всяко домакинство. Ето е фурната. Отиваме. Излизаме от кухнята от тук. Отиваме първо да ви покажа банята. Така, това е банята. Ето огледалцето, ето ме мене. Тук са ни шампуани неща. Защо отворен моят шампуан, не знам. Това е душа. На диваничката. Като цяло нищо специално, баня като баня. Тук е стайчката на тати, която вече съм ви показала. В момента е отново изцяло като склад, докато не се наредят всички неща. Но имаме да носим още доста неща, да се нареждат и така като цяло. Тук има две стаи още. Тази стая и тази стая, които едната е на мама и тата, другата на брат ми и... Искам да запазя тяхното лично пространство и заради това не ви ги показвам. Но пък нашата Санди нямаме нищо против да ви я покажем. Ето това е тя. Ето ме отново мен. Гардероба, той е огромен. Като цяло аз съм качила в TikTok видео как съм го наредила, но тук има рокли, които не ползвам често, някои връхни дрехи, други неща на тази, други дрехи още на тази закачалка. Отдолу като цяло нямам какво толкова да държа, заради това държа рандом работи. Това са кутиите на Анди. Тук са с неговите лекарствени работи. Тук са с кремчета, мокри кърпи. Така, тук е лятната секция, като цяло летните ми дрехи са надолу и тук е по-зимната, така, тук е по-зимната, зимни дрешки и отгоре също съм наредила някои неща, топ матрак също и бельо. Това е всичко, което имам в гардероба си. Тук е телевизора, който са ни пуснали интернет и така стои, защото трябва да си вземем, всъщност ние вече сме взели такава стойка за стената и тате просто трябва да я монтира, но вчера нямаше време, затова сигурно днес ще я монтира и ще сложим телевизора на стената, да не стои така. Да, тук ми е лаптопа, а тук са нещата на Анди, тук са чорапки, пижамки, чорапогащници, бодита, домашни дрехи и външни дрехи. Всичко друго е заето с чершафи и отделца на Анди. Той има доста. Това е неговата кошарка. И тук е леглото, където аз спа. Като цяло отрупано с всякакви завивки и дрехи. Домашните ми дрехи. Тук са тези кабели са от лаптопа, защото всяка вечер решавам и зарядното ми. Такава лампа, каквато видяхте и в хола, но по-малка. Кремчета на Анди, които използвам всеки ден. И в момента Стеримар и Назик, тъй като е хремав, растат му два кътника отдолу. Даже вече са поизбили. И заради това и водичка за Анди. От другата страна, разбира се, същото, но там нищо не съм сложила. И имаме климатик. Това са тук на прозореца, по принцип не е толкова тъмно, но има ето такива штори, които... Да, има ето такива автоматични штори, външни, които затъмняват. И да, но лично аз си ги смъквам, защото ние не стоим тук, единствено стоим Анди като спи. А пък Анди му е по-добре да стои на тъмно и в миналата стая също му затъмнявах, но там нямахме такива. А сега имаме и заради това си ги ползвам.
Като цяло това е нашата стая и това е апартаментура, който ви направих. А не мога да ви направя повече, да ви покажа и другите стаи, защото вече ви казах, те са си лични на брат ми, на мама и тате и няма нужда. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да се абонирате за канала и до следващата неделя. Чао-чао!